Днес ще ти покажа как да си направиш чекмедже за легло. Много е просто. Първо очертай и изрежи всички части. После проби избор корона, за да сглобиш четирите страни. Залепи и фиксирай с винтове. Запълни отворите и изшлайфай всичко, за да стане гладко. Боядисай външната част на чекмеджето в синьо и изшлайфай ръбовете. На подвижния плод първо нанеси грунт. След това боядисай едната страна в зелено, а другата в синьо. Накрая монтирай летвите от вътрешната страна. Постави дъното и четирите колелца. И ето, имаш страхотно чекмедже за легло за твоето дете. Перфектно е за подреждане на всички нови играчки, а плота може да се използва за игра. Последвай канала Мусю Бриколаж България за още практични идеи и уроци. Направи си сам.